Здравейте и в днешният влог. Много се радвам, че най-накрая снимам за YouTube и то снимам с новата ми камера. Много се радвам, че се завърнах. Знаете, че имам малко бебенце и нещата са доста трудни в момента с организацията, но намерих време да снимам това видео. И, както виждате от заглавието, ще си говорим за моят трети триместър и за раждането ми. Попитах в Instagram какво искате да бъде следващото видео и вие си пожелахте следващото да бъде за раждането, но все пак преди това бях снимала за всеки един триместър, така че мисля, че ще е хронологически добре да споделя и за третия триместър преди раждането, затова нека да започнем с него. Тук съм си записала някои точки, по които да говоря. Симптоми. Мога да кажа, че третия триместър беше най-тежкият триместър от всичките, защото корема ми беше голям, пречеше ми, не можех да спя. Много ми беше трудно да се завъртам наляво и надясно. Това много добре си го спомням, че това беше голямо мъчение и нямах търпение да родя, за да мога да се обръщам спокойно. Също така, много ми се пишкаше, но това мисля, че започна още от първия триместър, така че то си ме съпроводи и до края. Спомням си, че може би последните 2-3 седмици преди да родя, получавах едно схващане на мускула между краката, което е много странно. Просто като си вървях и усещах се едно ме биеше ток. Четах в интернет, не съм питала моята проследяваща лекарка, но в интернет пише, че е нормално, защото бебето натежава, слиза надолу и тези мускули се схващат. Също така и пише, че предвещава скорошно раждане, но аз го знаех, понеже бях вече в 9-ти месец и го очаквах. Мисля, че това бяха най-главните симптоми. Някъде в началото на 9-тия месец или в края на 8-ми, не си спомням вече, хванах от някъде чревен вирус. Около 2 дни ми беше супер тежко, повдигаше ми се постоянно. Буквално не можех да сложа нищо в устата си, при което реших да отида на преглед, разбира се. Понеже реших да отида на лекар в събота в Щерев, в болницата, в която се проследявам. Тогава има единствено дежурни лекари. Се паднах при една готина мацка, забравих името. Тя ме прегледам и констатирахме, че е чревен вирус. Аз от тогава не знаех съответно какво ми има. Но веднага ме прати на тонове, за да видим как се чувства бебчето, дали имам някакви контракции евентуално. След като се върнах от тоновете, се установи, че всичко е окей, бебчето е добре и ми назначи кръвни тестове. Междувременно ми изписа различни лекарства, едните от които са за повдигане, защото много ми се повдигаше, имах и киселини. Да, това забравих да кажа, че имах зверски киселини, постоянно имах киселини. Аз съм човек, който по принцип никога не е имал киселини, а сега бяха постоянно и беше нещо ужасно. Да, ми изписа неща за повдигането, за киселините и за диарията, която имах. Като всички тези лекарства могат да се приемат от бременни жени, разбира се. На следващия ден отидах на кръвните изследвания, за да видим все пак има ли някакви инфекции, или протичат някакви възпалителни процеси в тялото ми. Слава Богу, резултатите ми бяха добре за човек, който 2 дни почти не е ял нищо. Естествено, някои от показателите ми бяха надолу, като хемоглобин и така нататък, белтък, но това е нормално, защото 2 дни почти не хапвах нищо. Друго, което ми се случи в третия триместър е, че започнах да ходя на тонове. В началото ходих през 2 седмици или през 1 седмица. Не, май през 1 седмица. Да, ходих през 1 седмица.
Тоновете следят самата сърдечна дейност на бебчето, как то се чувства във вашето тяло. Също така тоновете проследяват и контракции, ако имате такива. В моя случай аз нямах почти никога никакви контракции. Единствено веднъж излезе на диаграмата, че имам една контракция, аз която не съм я усетила дори. Но през другото време нямах никакви контракции, нямах и до последно. Когато влезете в 9-ти месец, вече тоновете стават всяка седмица. Всяка седмица ходите на тонове и след това отивате при вашия проследяващ акушер-гинеколог, за да ги разчете и за да ви каже какво всъщност показвате. В моя случай повечето пъти те бяха окей, бяха добре. Друго нещо, кръвни изследвания, както във всеки един триместър, така и в този правих кръвни изследвания. Нямах някаква голяма разлика в сравнение с предните ми такива. Хемоглобина ми се беше покачил, ако сте гледали предните ми видеа. Аз имах проблем с хемоглобина, както и доста от бременните жени. Беше ми под нормата, но в третия триместър, което е очудващо, защото тогава плодът става даже по-голям и изисква по-голямо количество хранителни вещества. Моя хемоглобин се беше повишил, беше 125, минимална граница 120. Аз не съм имала нито гестационен диабет, нито някакви други проблеми, така че моите кръвни изследвания бяха окей. В третия триместър също така се прави и консултация с анестезиолог и кардиолог. С анестезиолога там обяснявате, ако имате някакви алергии към хапчета, защото от това зависи дали ще могат да ви бият упойка, ако желаете да раждате с упойка. При кардиолога се прави кардиограма, все пак трябва да се види доколко издържа вашето сърце и дали ще издържи на раждането, особено ако имате високо кръвно. Това забравих да спомена, че когато ходих на тонове, преди това ми мереха и кръвното всеки път. И то ми беше всеки път около 100 на 60, което се води ниско кръвно. Да се върнем на кардиолога. Правиха ми кардиограма, всичко беше ток и жица. Всички други изследвания, които преди това си бях пускал, защото преди да отидеш на анестезиолог и кардиолог, отново се правят кръвни тестове. Там с други показатели, които те си ги гледат и те ги разбират. И всичко беше окей и при кръвните ми тестове. При анестезиолога единствено споменах, че имам алергия към полени. Полените, които са от треви, аз си правих изследване преди 2 години, защото имам страшна пролетна алергия. Просто излязали за 10 минути, носа ми се запушва зверски, почвам да кихам. Сълзат ми очите и с носа особено е най-страшното нещо, защото буквално не мога да дишам. И ходих да си правя такъв тест за алергени и се оказа, че имам към всички треви, 6 вида треви. Към дървета нямам проблем, но към треви е ужасно положението. Също така ми предписаха една терапия, от която имах страхотен ефект, но тук се отклонявам. Така че ако ви е интересно да ви споделя за алергията, може да ми пишете в коментарите или налично в Instagram, ще ви отговоря. Анестезиолога, да се върнем на тази тема. Казах, че съм алергична към полени. Също така съм алергична и към сулфонамиди. Мисля, че така се казваха. Това са някакви вещества в антибиотиците. Това също е много важно да се спомене. Но нямаше никакъв проблем при моята упойка. Аз раждах с епидурална. Така че нямаше никакъв проблем. И в третия триместър се прави третата фетална морфология, която е най-готината, защото там вече си виждаш бебчето много оформено или горе-долу както ще излезе. Нашия мълчуган обаче винаги обичаше да се крие. Е така заставаше и му се виждаше само едната страна на личицето, малко от наследцето, но така можехме горе-долу да видим някакви черти. В Щерев мога да кажа, че феталната морфология е на доста високо ниво.
И трите пъти бяхме при една и съща мацка, доктор Тилкова. Много готина, много позитивна, постоянно обяснява, винаги отговаря на всички въпроси, които имаш. Така, видяхме си бебчето, всичко си му беше добре, всички измервания, всичко си беше както трябва в тази седмица. И тогава си спомням, че тежеше 2 кг и 400 грама. И това мисля, че са най-важните неща от третия триместър. И сега мисля, че е ред да ви разкажа за моето раждане. Започваме с темата за моето раждане, което беше най-интересно за всички, което е нормално. Аз родих естествено, исках да рода естествено и се радвам, че родих естествено. Аз родих на 3 януари при термин 16. Аз също имах 2 термина. Един, който си е по цикъл и един, който е по овулация, защото моята овулация е по-късна и де-факто термина ми се измести. Единият ми беше на 16, другия беше на 23 януари. На 2 януари сме си вкъщи. Вечерта. Аз спомням, че си бях купила едни от тези, как се казват точно, ролки от Тему, които се слагат ето така и си навиваш косата на тях. То всъщност е една голяма, когато си навиваш косата на тях и лягаш да спиш така и примерно на следващия ден имаш супер кадрици. Исках много да пробвам такова нещо, защото не искам да си гора косата. А пък много почнах да се харесвам с къдрава коса. И си спомням, че 1 час се опитвах да си сложа това нещо. Буквално слагам си го, навивам нещо, не мога да го навия като хората. Развивам го, пак го навивам, пак го развивам и се ядосах супер много. Да, трябва да спомена, че и в третия триместър бях супер нервна. Постоянно се ядосвах за най-дребното нещо, за най-малкото нещо. Но това беше защото вече не се чувствах комфортно в тялото си и всичко около мен ме изнервяше и ме дразнеше. И си спомням, че супер много се ядосах на това нещо. Малко повиках, но в крайна сметка навих се нещо там и си легнах да спя. То всъщност си легнах да спя, но легнах си да гледам нещо. И може би така 1 час, вече се успокоих. Реших вече да заспивам. Точно исках да изключа телевизора и чух едно пук. При което сещам как цялата се намокрям. Махам завивката и виждам една локва, при което почвам да крещя името на мъжа ми, Майк. Почвам, Майк, ела веднага тук. Той идва, викам светни лампата, той светка и му показвам една голяма локва и той, хайде, давай, тръгваме, започна се. При което аз как? Не, аз няма как, ама то е много рано. Аз винаги смятах, че ще пренося. Не знам защо, но просто сещах, че ще пренося. А то се оказа, че ще раждам по-рано. Не си бях оправила чантата за родилното. Бях си сложила най-важните неща, но имах и много работи, които въобще не бях сложила. И вижте как в 12 през нощта ровиш, слагаш чанти, а пък за тези, които не знаят, тези води, които изтичат, те продължават да текат до сутринта или до момента, в който ще раждате, продължавате да течете. И аз ставам, при което си мисля, че това, което изтекло е това. Но не, то продължава да тече и продължава. И аз взимам превръзки, но взимам от най-големите превръзки, които са... Аз понеже имам по-обилен цикъл. Имам от тези по-големите превръзки нощните. Взимам такава превръзка, слагам я след 5 минути, тя просто вече намокра на цялата, трябва да сменя. За такова изтичане на води говоря. Търча, взимам разни неща, разтреперих се като лист, хора. Бях ето така. До сега не ми се е случвало такова нещо. Супер много се паникьосах, притесних, защото знаех, че раждането ще се състои в броени часове и много бях изплашена. Също така си спомням, че в тези води имах примеси на кръв, при което много се изплаших и веднага звъннах на моята проследяваща, защото тя ми каза, когато дойде момента, звъниш ми, отиваш в болницата
Така че звънах и казах, нали, че виждам кръв, защото се изплаших. Не мислех, че в околоподните води трябва да има кръв, но тя ме успокои и ми каза, че е нормално, защото от матката се отделяла тази кръв. Така че да не се притеснявам. Водите бистри ли са, ме пита, казах и да. И така тя каза, давай, стягай багаж и отивай към болницата. То раждането няма да се състои веднага. Сигурно ще е утре, така че, нали, те ще ми звъннат. При което, да, оправихме набързо багажа, това, което успях да взема. И майка ме закара до болницата. А в Щерев, при такива случаи отиваш при портиера и той, нали, вече звъни на дежурните лекари. Отидохме, портиера звъна и ни насочи на къде да се отправим. Отидахме там, ме посрещнаха две жени, които провериха разкритието ми. До сега не ми бяха проверявали разкритието и беше, меко казано, ужасно, защото ти бъркат и доста надълбоко. Наистина беше доста гадно. Така те установиха, че в случая нямам почти никакво разкритие или 1 сантиметър, нещо от този род. След проверката на разкритието ме настаниха в, мисля, че се казва предродилна зала. И там имаше още едно момиче. Дадоха ми такива подложни пелени, които да си слагам. Дадаха ми и нощница и ме сложиха на леглото, при което се започнаха контракции. В началото бяха доста леки. Мога да кажа, че продължаваха около 10 на секунди и беше нещо, което можех да издържа. Аз по принцип имам доста болезнен цикъл, така че успявам да издържам на болка и знам какво да очаквам. Така тези леки контракции започнаха към 2-3 през нощта, при което дежурните лекарки ми казаха да се опитам да спя, но въобще не ми се получи, защото когато почнаха тези контракции, колкото и леки да бяха те, аз просто не можех да затворя очи и да заспя. Другото момиче, което беше с мен в стаята, и то не можеше да заспи, защото постоянно си гледаше телефона, което правих и аз. Пишех си с мъжа ми, защото те си го изпратиха да си ходи в къщи. Оставиха ме мен, нали, с багажа ми и му казаха, че ще му звънат, когато се роди бебчето. Така че ние си пишехме почти през цялото време, защото той пък си легна да спи, разбира се. Няма да седи човека цяла вечер буден. И с тези контракции си продължих до към 3-4. Имам предвид с леките. След това почнаха едни малко по-силнички, които мога да кажа, че леко наподобяваха моите менструални такива. И започнаха да бъдат в порядъка на 10 на минути. И така към 6 часа отново дойдоха, за да проверят разкритието, като моето мисля, че беше около 2 см. И ми казаха, че предстои да ми направят клизма, както и на другото момиче. И така, общо взето, просто лежах. Ходех през 1 час до тоалетната, защото усещах, че много ми се пишка. И постоянно си сменях, както ви казах, тази превръзка, която се води след раждане. Така почаках и мисля, че около 9 часа дойдоха да ми направят въпросната клизма. Мога да кажа, че е нещо много приятно. Разбира се, не е. Но не е болка за умиране. В сравнение с тези контракции, които започнах да изпитвам, клизмата не беше нищо особено. Към 9, точно когато ми направиха клизмата, тези контракции станаха наистина доста силни. Не бях изпитвала такава болка до този момент. Това беше, че те почнаха да стават и доста начесто и освен, че болеше много, бяха и на много къси интервали, което беше още мъчително. И към 10 нещо дойде още един лекар, който проследи моето разкритие и се оказа, че вече имам 3 см. Мога да кажа, че тази проверка беше най-болезнената. Беше от един мъж, който буквално имам чувството, че ми бръкна някъде в стомаха. Просто така се сгърчих, когато го направи. Предните пъти бяха 2 жени, които бяха, така да кажем, малко по-нежни, но този човек направо... И той след като провери, че имам 3 см разкритие, решиха да ме заведат в родилната зала. Аз се молих вече да ме заведат там и да ми бият двойката, защото наистина ми бяха
много тежки тези контракции. Не можех да ги издържам. Исках даже и да викам. След като ме заведаха в родилна зала, ми пуснаха окситоцин, за да задействаме по-бързо раждането. Честно казано, никой не ме беше питал дали аз искам окситоцин или не искам окситоцин. Те просто ми сложиха банката и той започна да действа. При което контракциите станаха още по-нетърпими. Седях, гърчех се и даже си повиквах така лекичко. Когато идваха да ме проверяват, само ги питах кога ще ми биете опойката, кога ще ми биете опойката. Но те чакаха разкритието ми да стане към 5 см и за да може да издържи до самото раждане, трябваше да изчакаме малко повече време. Слава Богу, достигнах тези 5 см към 11 часа и дойдоха да ми бият епидуралната опойка. За който не е наясно, епидуралната опойка се бие отзад в гръбначния стълб, но при самото биене трябва да сме много внимателни и трябва да сме неподвижни. Защо? Защото едно грешно обождане на неправилно място може да доведе до много сериозни последствия, защото отзад на гръбначния стълб знаете, че има супер много нерви, които отговарят за всякакви движения, рефлекси и така нататък. И при едно грешно обождане на място, където не трябва, може да стане нещо фатално. Как се слага епидуралната опойка? Първо се поставя бокат на ръката. Така се следят кръвното налягане, пулса и кислорода. След това анестезиологът дезинфекцира кръста и се слага една малка локална опойка в кожата, за да не се усеща болка от основната игла. После се поставя иглата. Тънка игла се слага между прешлините в долната част на гърба и през тази игла се поставя много тънък катетър. Самата опойка започва да действа след около 10 на 20 минути и аз горе-долу го усетих така и ми дадаха едно малко дистанционно, което дистанционно, когато действието на тази първа доза опойка, която са ви били, мине, вие може да натиснете това бутонче и да ви се даде още една доза. Това бутонче се натиска веднъж на 20 минути, то почва да действа и след тези 20 минути може да натиснете още веднъж бутончето и мисля, че така беше около 3 пъти имате право. Не съм много сигурна колко беше, защото аз не съм ги използвала тези всичките пъти. Защото самата опойка си беше доста силна и от първия път, когато ме хвана, ме държа може би около час и след това чак натиснах бутончето още веднъж за друга доза. Наистина мога да кажа, че след като ми сложиха епидуралната опойка, аз се преродих направо. Почти не усещах нищо. Може би усещах едно леко придърпване понякога на контракциите, което е нормално, няма как да не усещаш нищо. След това моята лекарка, доктор Арабаджи, се появи, защото раждането щеше да започне след малко. Искам да изкажа тук огромните си благодарности към нея, защото тя беше през цялото време до мен, подкрепяше ме, наистина ми даде сила и кураж. И благодарение на нея аз бях много спокойна през цялото време. Слушах внимателно какво ми се говори, изпълнявах, не се панирах, не се притеснявах и може би затова раждането ми мина така сравнително добре. След като тя се появи, тя провери разкритието ми и мога да кажа, че и при проверката на разкритие аз почти не усещах, че някой ме проверява. Може да си представите каква болка изпитвах преди, а сега още усещах, че някой ме проверява. Тя като ме провери, имах около 7 или 8 см разкритие, така че раждането щеше всеки момент да започне. Нещо, което не споменах е, че когато ви изтекат водите, не трябва да пиете вода, не трябва и да се храните. Буквално 12 часа си представете, че започва раждането и аз не съм яла, не съм пила вода, не съм изпала. Бях малко на предела на силите си, но някак си се събрах. Раждането започна, при което доктор Арабаджи ме напътстваше постоянно, кога да напъвам. По-скоро не кога да напълвам, защото тя ми каза, че аз трябва сама да си усетя, когато дойде този порив, аз да започна да напъвам. Но много се радвам, че тя беше до мен, защото ме окуражаваше всеки път, когато бяха тези напъни. Моето раждане продължи около 45 минути и мога да кажа, че не съм усетила някаква голяма болка, дори когато бебето излезе. То излезе, те ми го сложиха на мен и аз дори не можах да осъзная какво се случва, в смисъл кога успя да излезе това бебе. Имахме малък проблем при излизането на главичката. Знам, че по принцип винаги с главата е най-трудно и най-сложно. Затова се наложи да ме срежат лекичко, за да може да излезе. Но
Аз не съм усетила и това. Просто тази опойка беше 10 от 10. След като излезе бебчето, разплака се, сложиха го на мен и спомням, че взеха го, отрязаха му пъпната връв и си го взеха за наблюдение и да си му направят различни тестове и изследвания. А мен ме зашиха, при което отново не изпитах никаква болка, защото ми сложиха още някаква опойка, си спомням. Моето зашиване може би продължи около 20-30 минути, не съм много сигурна, но някъде там. Зашиха ме, изчистиха ме, взеха ми кръв, за да проверят показателите ми. И ми сложиха, сега не се сещам, нещо много тежко на корема, за да се прибере матката по-бързо. Нямах никакви вътрешни разкъсвания. След като ми сложиха това тежко нещо на корема, поседях около 2 часа, малко поспах, защото наистина бях смазана, много уморена. Не знаех къде се намирам и от всичките тези опойки, които ми бяха сложили, наистина малко се чувствах надрогирана. След като минаха тези 2 часа, ме взеха, за да ме настанят в моята стая. Лека по лека станах. Веднага след като родих, можех да ходя, но все пак за всеки случай ме взеха с една количка. Аз си бях заявила VIP стая, което ще рече апартамент, в който съм аз, плюс допълнително легло за друг човек, мой придружител, нали, в случая съпруга ми. И ме настаниха в такъв, имаше свободен. Много се зарадвах, че ще сме си самички, защото знаете, че си много по-комфортно да си с твой близък, отколкото да те настанят в стая с непознати жени. Веднага след раждането ми дадаха и да ямде. Разбира се, това не го споменах, но веднага след това ми дадаха да хапна, да пия вода и отново да се почувствам доколкото може човек. И горе-долу това беше за самото раждане. Аз съм доволна, защото мина бързо. Мина бързо, не много бързо, защото 12 часа продължи цялото нещо, откакто ми изтекаха водите, но самото раждане беше сравнително бързичко. Останахме там 3 дни, при което ми донесха бебчето да си е постоянно при мен и да си се грижа за него. От болницата се грижаха да имаме закуска, да имаме обяд, да имаме вечеря всеки ден. И нещата, които носеха, бяха наистина доста вкусни. Аз даже не можех да ги изям. Събирах си ги в хладилника и така може би половината от нещата, които ми бяха донесли, трябваше да ги хвърля, защото просто не можех да ги изям, бяха доста големи количества. И така, мисля, че разказах горе-долу за моето раждане. Престоя в болницата. Първата вечер спах наистина като къпана. Първата вечер от болницата взимат бебчетата, така че родилките да могат да си починат и да се наспят. Аз имах нужда, защото не бях спала. И вече от следващия ден носят бебчетата при майките и те си остават там, т.е. те не ги взимат. Взимат ги единствено за тоалет или ако трябва да им се прави някакво изследване. Моите цялостни впечатления от болницата са добри, защото предлагат наистина добро обслужване. Имат добри специалисти. Най-много ме радва факта, че избрах доктор Арабаджи за моя лекарка и ако трябва да раждам отново, пак ще си избера нея. Естествено има някои минуси, както и при всяка друга болница. Имаше някои акушерки и хора от персонала, които не бяха много любезни. Бяха леко груби, но мисля, че на доста места има такива случаи. Но цялостно от всичко съм доволна и да, както казах, ако раждам, може би пак ще си избера да си раждам в Щерев. Много се радвам, че още след като родих, можех да ходя. Въобще много така бързо се възстанових от това нещо. Някои хора споделят, че от епидуралната упойка после имат главоболие или не се чувстват окей. Аз не съм имала такива проблеми. Както ви казах, 2-3 часа след като родих, си ходех. Леко ми беше така замаяно. Да, нормално е, но на следващия ден бях пушка. Много ви благодаря, че изгледахте това видео. Ако имате някакви още въпроси или нещо, което смятате, че не съм споделила,
моля, пишете ми долу в коментарите. Ще гледам да отговоря на всеки един. Следите ми в социалните мрежи, ако не сте ме последвали, защото споделям много интересни неща относно гледането на малко човече и ще споделям все повече. Благодаря ви и до следващото видео.